Великден. Иде този празник весел. Шарени яйца донеса. Жълти, сини и червени. Всичките ли са за мене? Ще си избера яйце с желязно сърце, с черука като камък и червено като пламък. С него слязали на двора, всички други ще преборя. Сашко, Пламен, двете любки има да хвърчат черупки. Само ще внимава много, да не срещна Спас и Гого. Знам от другите деца, те са с дървени яйца. Атанас Цанко.